Ученици от Перник гледаха известния мюзикъл Клетниците в Софийската опера и балет. 10 автобуса бяха нужни, за да транспортират до столицата огромния брой желаещи. Децата наблюдават представлението. Клетниците триумфира и в душите на децата от Перник. 1000 ученици наблюдаваха с огромен интерес и нескрито вълнение мюзикъла. С децата беше и заместник кмета на община Перник Стефан Кръстев. Преди представлението той благодари от сцената на театъра на директора Пламен Карталов за поканата и за оказания прием на артистите и на целия състав, който участва в прочутия мюзикъл. Светослав Лазаров, диригент на спектакъла, поздрави младата публика. Ръководството на първия ни оперен театър изказа своята благодарност на Красимир Димитров от дирекция аварийна помощ и превенция към Столична община за спокойното придвижване на 1000 ученици. Децата бяха видимо развълнувани. Те вървяха в дълга редица от паркираните автобуси край храма Свети Александър Невски до входа на операта. Юлиана Ефремова, началник на отдел култура на община Перник, изтъкна, че учениците полагат началото на една традиция да посещават представленията на Софийската опера, която ще продължи и в бъдеще. След представлението децата се качиха на сцената, запознаха се с актьорите и им благодариха за чудесното изпълнение, на което присъстваха.